Днес е сряда. Биткоин се търгува за около $92 600. Пазарът пак ни разходи. От върхове близо до 94 000 биткоин отстъпи. От пазара се изпариха над $440 милиона от рискови залози. Казано просто, лек шамар за прекалено смелите. Има и по-спокойна опция за кеш. Тим Дрейпър подкрепя платформа, където можеш да вземеш заем срещу биткоин, без да го продаваш. Идеята е да пазиш дългия си хоризонт, но да имаш ликвидност, когато ти трябва. Големите фондове в биткоин започнаха годината като лъвове. Привлякоха около $1,2 милиона само за 2 дни. И имаха най-силния си ден от месеци с близо 700 милиона за ден. Апетитът на институциите явно расте. В Съединените щати републиканците в Сената подават финална оферта за новите правила за криптопазара. Очаква се обсъждане още следващата седмица. Превод: скоро може да има по-ясна рамка. MSCI приключи ревюто си и няма да изважда компании, които държат много биткоин в баланса си, от големите индекси. Това е глътка въздух за подобни фирми. От миньорския фронт, Riot продаде биткоин за близо $200 милиона в края на годината. Явно осребряват при силни цени и укрепват касата. Още за фондовете, нов прилив към биткоин продуктите, а големи банки се нареждат на старт. Има нови планове за фондове, включително и около Solana. Когато големите влязат, вълните стават по-големи. Компанията на Майкъл Сейлър имаше труден финал на миналата година. Надценката на акциите им почти изчезна и отчетоха голяма нереализирана загуба – около 17,5 милиарда. Анализаторите все пак очакват обрат, ако трендът нагоре се задържи. Същевременно Сейлър не спира. Закупиха още около 1286 биткоина за приблизително $116 милиона. Доларовият им резерв вече е около 2 милиарда и 250 милиона, а притежанията им са над 670 хиляди монети. Широкият пазар също диша добре. Общата стойност на криптото добави около 2% до близо 3 трилиона и 220 милиарда долара. Ripple поведе с двуцифрен скок, а Render, Sui и Lit също блеснаха с силни ръстове. Големи банки дават препоръки за малка, до около 4%, криптоекспозиция в портфейлите. В Япония финансовият министър подкрепя по-ниски данъци и по-лесни правила за индустрията. От другата страна има и предупреждения. Има проверки за възможни течове на потребителски данни при някои платформи и партньори, така че пази си имейлите и не кликвай на съмнителни линкове. Това беше бързият дайджест. Ако искаш да останеш информиран, харесай видеото и последвай канала.